Здравейте хора, днес ще ви разведем и с нашите две къщи. Ще снимам с... Master Games, това съм аз. Това е едната, долу има малък честро, не е от най-хубавите, но го направихме днес и нямахме време да го правим. Трябваха ни място за съхранение на айтемите. Можем да флайваме, защото имаме ранкове. Той е VIP, аз съм ютубър. Да, надявам се и аз скоро да взема ранг ютубър. Имаме портал към Недъра. Къщата не е от най-хубавите, но по-нататък ще го правиме. Един ендър чест имаме тук. Да, малка стаичка. Сега ще ви покажем и другата къща. Нямам повече сет холма, затова пише рестъпа. Аз тъпа шуби ще напиша. Чакай, че не паднах някъде в някаква стена. Аз съм си връща надолу като чаншев. Аре бе, гледай, аз не мога да зацепих в една дупка. Ето това е втората ни къща. Тази стая е като голям чест рум, но не е така. Имаме няколко наковални, няколко пещ и това е втора чест рум, който го построихме с Master Games, аз и още двама приятели. Жокера официал и Даслач от Про. Да. Върнаме назад, не знам защо. Изглежда има малък лак. Малък, где да беше? Това е за днес. Клипът е доста късно. Следващия път ще се постараем да е по-дълъг. Довиждане!